15 точки, втория 12, третия взима 10. Здравейте, уважаеми дами и господа, време е за Red Bull Kart Fight 2018. Намираме се на картинг писта Варна. Виждаме 12-те най-бързи любители на картинг спорта, които стигнаха след дълъг процес на пресяване и на квалификации до настоящия финал. Наградите са уникални мотоспорт изживявания, свързани с програмите на Red Bull в различните мотоспорт дисциплини, а ето и имената на финалистите. Стоян Бърбуков, Тони Трифонов, Руми Петрова, единствената дама сред финалистите, Степан Степиц, Даниел Господинов, Веселин Паунов, с опити в професионалния спорт, бивш победител от Red Bull Kart Fight миналата година, Вецислав Василев, Георги Иванов, Дарко Йовановски, Станил Христов, Христо Данилов и Валери Василев. Много голямо разнообразие от характери, от финалисти, с дългогодишен опит в рентал машините, които са специфични, разбира се, и с много любов към спорта. Виждате я и Руми с жилетка, на която са монтирани допълнителни тежести около, според мен, повече от 10 кг. Иначе върху машината има допълнителни поне още 12-13 кг, защото теглото на пилотите, за да бъдат абсолютно равни условията, се изравнява с допускането, че средната стойност на теглото на един от пилотите би трябвало да е 75 кг. Тези, които са под 75 кг, им се добавят тежести, а в случая на Руми тежестите са над 20 кг. Ако някой от пилотите има такива над 75 кг, понася чиста загуба. А когато говорим наистина за тежести в пистовия автомобилен спорт, знаете, във Формула 1 10 кг костват няколко десети от секундата. Представете си при машини с няколко конски сили мощност, а не както във Формула 1 1100 конски сили. Представете си само няколко килограма разлика, какво значение имат, но в крайна сметка в любителския, а не професионалния спорт не може всичко да бъде абсолютно изравнено. Респект и комплименти за всички, които полагат максималните усилия, за да бъде битката възможно най-равнопоставена. Именно поради тази причина на пилотите се дава голям брой шанс да подобрят представянето си, като обиколки, като участие в състезанията. Квалификациите са на цели 4 града. Много дълго време продължава наистина процеса по избор на финалистите, а и в днешния финал ще имат много на брой обиколки с различни машини. При това наистина всички случайни фактори ще бъдат елиминирани. Сега не е добра идея всички да тръгват едновременно. В първата обиколка, така или иначе, темпото няма значение, защото тя е отваряща, първоначална обиколка. Много е важно обаче ритъмът, с който пилоти ще започнат първата си обиколка за време и, разбира се, след това да имат възможността със своето собствено темпо да затворят квалификационната си обиколка. Виждате, Иво Цонев подкана пилотите да излезат на относително безопасно разстояние един от друг, безопасно от гледна точка на това да не губят време при евентуална грешка на даден пилот, тя да не коства задължителна загуба на следващия пилот. Виждате, машините са оборудвани с някои електронни системи, които позволяват в реално време да се следят резултатите. Предполагам, че ще имаме възможности и ние да ги следим. Много важно е използването на бордюрите. Бордюрите тук са силно специфични и ако пилотите умело ги използват, могат върху самия ръб на бордюра буквално с вътрешните гуми да стабилизират машината. Ако обаче не са прецизни до тези няколко последни сантиметра, следва масивно пързаляне на задната ос, а при тези ограничени мощности това наистина е повече от достатъчна загуба на време. Виждате различни стилове тук. Широко преминаване далеч извън бордюрите. Рискова е стратегията с бордюрите. Тук пилотите наистина няма какво да направят, освен да дадат цялата газ. Тези завои за силните машини изискват вдигане на гъста, но не и за рентите. Тук високо върху бордюрите, завой номер 1 не е проблем с тези машини. Виждате обаче сега преминаването през бокса и първа от грешките за един от състезателите. Преминаването тук сега през шикана. Това е тест. Не съм сигурен, че виждам достатъчно добре номерата на състезателите в картовете. Поне към момента нямам информация кой от пилотите точно в коя машина е. Надявам се след малко да имаме информация и на видеостената тук на пистата, както и, разбира се, от рейс контрола да получим информация за това кой от състезателите. Ето го това събиране на пилоти, за което споменах малко по-рано на фона на залязващото слънце тук във Варна. Започва квалификацията при
финалистите в Red Bull Kart Fight 2018. Важно е пилотите тук да работят със своя собствен ритъм. Важно е наистина да не са блокирани зад по-бавен пилот, независимо от причината да е по-бавен. Тук чисто минаване. За съжаление нямам никаква информация кой от пилотите след изтегления жребий на коя позиция е. Надявам се малко по-късно от рейс контрола тук на пистата във Варна да ми бъде потвърдена тази информация. Ето го и минаването през шикана, което ще е задължително. Всяко докосване до конуса тук наистина ще носи чиста загуба. Между другото, с тези преминавания през шиканите първо се дава още една променлива величина, която позволява наистина на пилотите да тестват уменията си, да не допуснат грешка в тази бърза промяна на посоката и трябва да бъдат изключително прецизни, тъй като пространството не е безкрайно много и трябва да са много внимателни с пространствената си ориентация. Тук наистина има определени неравности, но виждате, бързите обиколки изискват използването на бордюрите. Част от спецификата тук е машината да не се празаля. Тези дълги, широки криви с постоянно променлив радиус поканват пилотите да дадат цялата газ, поканват ги много рязко да водят машината, но това с рентал машините не е добра идея. Всеки момент очакваме информация от рейс контрола тук на пистата във Варна за това кой от пилотите в кой карт е. Отново преминаване през бокса. И до тук виждате, че всички са много пестеливи, тъй като дори един контакт с конусите ще носи наказателни секунди, които се добавят към времето, а с такава трудност се печелят секундите. Никой няма да си позволи да рискува излишно. И тук виждаме Иво Цонев с инструкция към първи от пилотите. Ето го сега и червения флаг. Георги. Упс. След малко ще имаме информация на видеостената, която ще ни покаже и резултатите от квалификацията и реда, по който пилотите ще застанат в първият от общо трите си ръна. Работят организаторите на състезанието по визуализацията на резултатите. Всеки момент предполагам, че ще имаме нужната информация за времената на финалистите в Red Bull Kart Fight 2018. Финалът на картинг писта Варна и Руми Петрова е с най-добро постижение. Нямам представа за постижението ѝ, но след малко ще видим, поне към момента организаторите излъчват списък, в който виждам Руми Петкова пред Георги Иванов, пред Стоян Баруков, Валери Ваклинов и ето сега да видим. Вече имаме видеостена тук на пистата, която визуализира работата на състезателите. Ще имаме възможност да следим и времената им. Надявам се в реално време. Трудно ми е да различа състезателните номера на пилотите от тези кадри, но предполагам, че след малко ще имаме и възможността да направим това. Ето я и видеостената, която ни информира за развоя на събитията към момента. Изкуственото осветление вече е необходимо на тези живописни, приятни кадри на фона на Варненското море, на фона на залязващото слънце на картинг писта Варна. Вече ще видим и първите обиколки за време, които би следвало след малко да бъдат затворени. Пилотите проиграха достатъчно добре работата си с всяка една от машините. Имат вече представа как завива, как спира, как се ускорява конкретната машина, с която работят в момента. След малко картовете ще бъдат сменени. След това ще имаме, разбира се, и трети рън. За да бъде максимално честно, на пилотите се дават редица шансове. Ето сега виждате, не се минава вече през шиканите. И първата обиколка е за 1.05 е на Дарко. Подобрен от Георги Иванов. 1.04.155. Георги Иванов остава начело с време 1.04.155. Да видим сега и финала на Венцислав
Георги Иванов остава с 1.04.155 с карт номер 18 на първа позиция след първата обиколка. Няма да имат безкрайно много време пилотите, тъй като виждате, по-малко от 5 обиколки ще могат да направят. Имат вече нужния опит и с изключение на две машини, които са една зад друга, останалите имат достатъчно пространство, за да могат наистина да се движат само със своето собствено темпо. Финал след броени секунди на вторите обиколки за пилотите. Георги Иванов най-бърз с карт номер 18 след първите обиколки 1.04.155. Обикновено пилотите затварят все повече с изчистен ритъм всяка една от обиколките. С номер 12 Стоян остава на трета позиция. Георги Иванов с нов по-добър резултат 1.03.489. Веселин Планов с 1.04.120 с карт номер 6 на втора позиция. И това е лидерският списък на топ 3 след втората обиколка. 4 поне би трябвало да направят чисти. Георги Иванов, Веселин Планов, Дарко Йовановски е на трета позиция. Малки са разликите между пилотите в челото. С рентал машините наистина при изравнените мощности малките разлики могат да се очакват. Но за да бъде, както ви казах, равен шанса на всеки от пилотите, ще има серия от възможности. Това е квалификацията, следва първи, втори и трети рън при различни обстоятелства. Наистина пилотите ще карат различни машини на различни позиции, независимо от квалификацията, с която се определя само началото на първия рън. Сега да видим. Номер 12 е карта в ръцете на Стоян Бърбуков, който води колоната. Да видим сега ще има ли нов по-добър резултат. Най-добрата обиколка остава за Георги Иванов с 1.03.499. Веселин Пунов с 1.03.829. Степан Стоицев с 1.04.124. И сега навлизаме в последната обиколка в тази квалификация. Води Георги Иванов с номер 16 на неговата машина. Начало на четвърта обиколка. Той е с най-добро време 1.03.489. Последната му обиколка 1.04.982. Половин секунда по-бавен от предишният си най-добър резултат. Веселин Пълнов с карт номер 6 е на втора позиция. 1.03.829 е неговото постижение. Финал сега е на последната, според мен, квалификационна обиколка за пилотите. Нека да видим, разбира се, как точно ще затворят те и тази фаза от квалификацията. Първоначално са пилотите в дъното на колоната, които са пък в челото на тази група, но в последните обиколки ще видим и може би най-добрите постижения, които ще определят стартовият ред на пилотите в първият от общо 3 ръна в финала на Red Bull Kart Fight 2018. Георги Иванов остава начело с 1.03.499 пред Веселин Пълнов с 1.03.829 пред Степан Стациев, доколкото успявам да видя, с карт номер 13, 1.04.124. Да видим сега ще имат ли време да затворят тази обиколка номер 5 пилотите или ще изтече времето преди да се случи това поне за цялата колона. В челото на колоната са пилотите в самия и край. Стоян Бърбуков с номер 12, като че ли водеше колоната до преди малко. Ето го и този момент с добро постижение 1.04.709. Георги Иванов след малко ще затвори и петата си обиколка и ще започне шеста, която няма да бъде възможно да бъде затворена. Кариерен флаг индикира финала на квалификацията. Нека да видим реда, по който пилотите ще започнат първият от трите си рана. Георги Иванов с 1.03.499. Най-бърз в квалификацията пред Дарко Йовановски с 1.03.525. Веселин Пълнов трети с 1.03.595. Четвърти Степан Стецев. На четвърта позиция Станислав Христов, пети Венцислав Василев, шести Даниел
Господинов е седми, Стоян Барбуков е осми, Румин Петров е девета и Христо Данилов десети. Дами и господа, това е реда, по който пилотите ще застанат на старта в първия от общо 3 ръна. Вече имаме и най-добрата обиколка, 1.03.499 за Георги Иванов. Сега, пилотите ще имат 10 минути на разположение в първия рън. Задължително имат едно минаване през бокса. Както видяхте, беше тренирано по време на загравката преди квалификацията. Стартът ще е тип Люман. Ето го и класирането от видеостената. Тип Люман означава, че машините са паркирани от единия край на пистата, пилотите са застанали на другия и в стил Люман, когато им се даде знак, тичат към картовете си и сядат в тях. Стартовата решетка е на база времената от квалификацията, а номерата на картингите са на база жребия преди квалификацията. Така че вече се знае кой пилот на коя машина ще се качи, а ние ще видим изписан този актуален списък на видеостената след малко. Във втория манш отново 10 минути, отново задължително минаване през бокса, като разпределението на картовете става последния начин. Завършилите на първо място в първия манш отиват най-отзад. Пилота взима карта с най-бавната, най-бърза обиколка, записана от пилот в първия рън. По друг начин казано, този пилот, който в най-бързата си обиколка е бил последен в първия рън, с неговия картинг, най-бързия победител е в първия рън, застава в началото на втория. Втория взема на този, който е на предпоследна позиция в класирането по най-бърза обиколка в първия рън. И така, бързите пилоти по дефиниция сядат в машините на бавните пилоти от предишния рън. Наистина, за да се уеднакват условията, при които работят пилотите и да останат само човешките качества и възможности на преден план, е необходимо, предвид факта, че машините не са професионално подготвени за състезания, са любителски, предвид факта, че пилотите наистина са любители, а не професионални състезатели, е необходимо да бъдат поставени при възможно най-голям брой променливи, които да се променят поне 3 пъти, за да се елиминират случайните фактори и да излезат на преден план именно пилотските умения. Така, виждате и работата на маршалите, които подреждат машините по реда, по който пилотите се класираха от квалификациите. Те няма да карат същите картове, с които записаха квалификацията, просто защото е необходимо да има тази променлива величина, за която ви споменах. Ето как изглежда картинг писта Варна. Тези от вас, които имат възможност да карат тук, познават много добре конфигурацията, изключително технично трасе, с много различни траектории, с много различни варианти за използване на бордюрите, с много детайли в спиранията. Знаете, на картовете в рентал класа спират само задните гуми. Балансът не е идеален, тъй като двигателя е само от дясната страна. И при не съвсем прецизно спиране е много лесно задните гуми да блокират, а при блокиране на задните гуми се стига до парзалене, което в повечето случаи коства много време. При ограничението мощи на машините тук, загубата на обороти много често е невъзможно да бъде наваксана и наистина една малка грешка коства много голям пасив. Ето и имената на пилотите. Руми Петрова, Даниел Господинов, Станил Христов, Веселин Полонов, Георги Иванов, Дарко Ювановски, Степан Стециев, Венцислав Василев, Стоян Барбуков, Христо Данаилов. Георги Иванов, най-бързият пилот в квалификацията. Той в случая е с карт номер 18. Сега ще изчакаме сигнала на Иво Цонев и в стил Люман, свързан с прескачане на гуми. Пилотите започват да тичат към картовете си сега. Машините са запалени, влизане и по най-бързия начин даваме на цялата газ. Без контакти тук в началото. 10 минути ще имат на разположение пилотите. Реда, по който затварят тази 10-минутна
първа битка е обратна на реда, по който те стартират във втората, но не на цялата решетка. Ще говорим за това след малко. Има достатъчно опит пилотите, няма как тук да се допуснат груби неочаквани грешки. Сега ще видим наистина как ще се развиват ето тези борби за позиции. И тук никой не отстъпва, но да видим машините с една до друга. Кой тук ще успее да поддържа най-висока средна стойност на оборотите през тези криви с променливи радиуси? Ще видим сега и при пресичането на старт-финалната линия в края на първата обиколка от тези 10 минути. Около 9 обиколки би трябвало с лекота да могат да направят пилотите. Разбира се, ще видим как ще разпределят позициите. Наказания вече за част от пилотите, поне чувам по радиосистемата. Не знам какво точно е в основата на това, но нека да видим кой кога ще използва своя жокер. Сега е възможно някой по-бърз пилот, блокиран зад по-бавен състезател, който не може лесно да изпревари, да използва жокера си и да премине през бокса твърде рано, за да може по този начин да започне да се движи на чиста писта пред себе си. Веселин Пълнов е на втора позиция, Георги Иванов първи, Станил Христов на трета позиция, картове с номера 18, 6 и 14 на първите три места. Виждате, заради тичането пилотите са и заради старта от място са по-бавни с около 2 секунди и половина от предишният си най-добър резултат по време на квалификацията, но сега времената ще се доближат до това, което видяхме в квалификацията, защото наистина пилотите вече се движат със състезателно темпо. Стабилизираха се позициите в челото на колоната. Комплименти и за Иво Цонев и за неговия екип, тъй като машините са доста равнопоставени. Това изисква голяма подготовка и наистина тези, които са се докоствали до операции с рентал кар машини, знаят колко трудно се постига именно това, защото много често хората, които ползват тези машини, не ги е грижа какво им причиняват. Продължаваме да следим отново борбата на пилотите в челото с 1.03.398 Георги Иванов с много добра стъпка напред. Венци Василев е на четвърта позиция, поне това, което виждам на стената пред мен. Ще видим, разбира се, как ще приключи и тази борба, тъй като се разменят позиции след челната тройка. Навлизаме вече в третата обиколка за лидерите. Георги Иванов пред Веселин Пълнов, пред Станил Христов. Венцислав Василев. Дарко Йовановски е на шеста позиция. Оспорване битката тук в втората половина на колоната. А за лидерите на първа, втора и трета позиция дистанциите са доста комфортни. Ритъмът в пилотирането е стабилен. Не би следвало да се очакват тук груби изненади. 1.03.249. Първа обиколка близка до 1.03.0 за Георги Иванов. Пълен контрол за Георги Иванов до момента. Безупречен в квалификацията, безгрешен и тук в началото на рън 1. В дъното на колоната обаче е изключително спорно. Предполагам всеки момент режисьорът ще ни покаже и тази част от битката. Ето виждате трима пилоти, буквално един зад друг във втората половина на колоната. Ще има ли първа обиколка? 1.03 равно. 2.5 би трябвало Георги Иванов да свали, за да достигне този резултат. Ще успее ли с чист ритъм да направи това? Не е необходимо да рискува. Преднината му е достатъчна. Няма значение с колко затваря пилота зад него. Важно е само реда, по който пилотите финишират. Но когато един състезател, макар и любител, усети добре работеща машина, винаги инстинктивно взима максимум от нея. 1.03.248. Изключително постоянно темпо за Георги Иванов. Веселин Пълнов с 1.03.959 е на втора позиция. Станил Христов на трета с време в последното обиколка 1.04.535. Продължаваме да следим лидера в състезанието. Спокойна, комфортна работа в челото на колоната. 8, 9 и 10 позиция, както чухте, Веско.
за домакините. Айво Цонев следи отблизо на пистата работата на пилотите. Все още никой не е спирал, по-скоро не е минавал през бокса. За разлика от пилотите във Формула 1, тук не е необходимо да се сменят гуми. Да видим сега кой кога ще спре в бокса. Няма никаква причина пилотите в челото да правят рано това, защото ще се върнат на пистата зад своите съперници, от което нямат нужда. Ще оставят това, разбира се, за последния възможен момент, а тези, които се чувстват по-бързи, но са ограничени от някои от пилотите пред себе си, е възможно да използват този жокер, както в рали кроса, за да успеят да спечелят позиция с по-добро темпо, когато, разбира се, някои от съперниците им решат да преминат през конусите в бокса. Да видим дали всички ще бъдат прецизни през конусите, защото и най-малък контакт с конуса ще носи загуба. А трасето, което е оформил през боксовете Иво Цонев, е доста технично, така че пилотите ще е необходимо да са максимално концентрирани. Да видим сега начало на седма обиколка след малко за Георги Иванов. 1.03.3 е последната му обиколка. Изключително постоянен на нива 1.03.2.3. Една десета със Rental машина. Ето сега минаване през бокса. Вижте колко време коства това. Изключително внимание. И ето тук най-вече много близко са поставени конусите. Загубата не е малко като време, но добре, прецизно, изпълнено минаване. Георги Иванов остава на първа позиция с време, преминавайки през бокса, 1.14.039. Ще видим, разбира се, и преминаването на неговите съперници след малко. Намираме се в седма от потенциално 9 или 10 обиколки. Ще видим рейс контрола какво ще реши, така че в следващите обиколки ще има преминаване през бокса и за останалите пилоти, освен Георги Иванов. Но като лидер в надпреварата, след успешната квалификация за него, пълен контрол до момента. Панорален поглед към картинг писта Варна. Да видим сега начало на 8-ма обиколка за лидера, който виждате в момента. В предпоследния завой, вече и последния на картинг писта Варна. Използвана цялата ширина на трасето и 1.04.956. Нормално е тази обиколка да е по-бавна, тъй като преминаването през старт финалната права не бе на максимална мощност заради спирането в бокса и началото на ускорението доста ниско и ворот. И както ви казах, тези машини с центробежни сиденето няма възможност пилота бързо и рязко да промени предавките и да повиши оборотите на работа на двигателя. Все още пилотите обаче зад Георги Иванов не решава да преминат през бокса. Намираме се в 8-ма обиколка. Съвсем скоро няма да имат избор, тъй като не е разрешено в последното обиколка да правят това. Така че след малко ще видим Тони Трифонов, карт номер... Не успявам да видя видео стената, тъй като там виждаме само топ 10, а състезателите са 12. Наказание за Тони Христов чух от аудиосистемата тук на пистата във Варна, че има за него. Продължаваме в началото на деветата обиколка за Георги Иванов с време 1.03.300. Виждате, отново падна до тези времена 1.03.3. Една минута до края на състезанието, което означава, че пилотите ще имат възможност да затворят тази девета обиколка, да започнат десета, но няма да могат и да я завършат. Тъй като за разлика от Формула 1, доколкото разбрах от регламента на организаторите тук, не е разрешено започнатите обиколки преди да изтече времето да бъдат завършени. А мига, в който изтече времето, Иво Цонев и неговият асистент Алекс Ковалик показват карираният флаг на пилотите. Пълен контрол за Георги Иванов с карт номер 18, с много солидно темпо. 1.03.3, 1.03.2. Високо постоянство. Респекти за Веселин Пълнов, миналогодишният победител в финала с времена 1.04.6 в последната обиколка. Предполагам, ще видим сега и преминаването през боксовете и за съперниците на Георги Иванов, който започва и последната си обиколка. Времето му тук е 1.03.618 и трима един за друг би следвал в момента да влизат в бокса. Нека да видим, разбира се, какво ще се случи. Ето ги четирима даже
един зад друг. Нека да изчакаме и да проследим развоя на този аспект от борбата. Георги Иванов има достатъчно предимство, може спокойно да върне гъста и да се поздрави с победата в този първи рън. Има обаче още два рана, в които пилотите ще разпределят позициите помежду си. Продължаваме да следим и финала в края на тази обиколка за борбата от втора позиция. Георги Иванов с много силно контролирано стезание. 1.03.389 е последната му обиколка. И ето я втора, трета, четвърта и пета позиция. Веселин Пълнов втори, Дарко Ивановски трети, четвърти, Венцислав Василев, Станил Христов пети. Това е челната шестица. След малко ще ви запозная и с пълния списък на резултатите. Наистина безапелационен Георги Иванов сега с много добър контрол в цялата надпревара, както и в квалификацията. Това са кадри на живо от подготовката за началото на вторият рън в Red Bull Kart Fight 2018. Румин Петрова, Стоян Бърбуков, Даниел, Господинов, Георги Иванов, Веселин, Пълнов, Венцислав Василев, Степан Стецив, Дарко Ивановски, Тони Трифонов, Станил Христов, Валерий Василев. Финалистите в Red Bull Kart Fight 2018. Георги Иванов на първа позиция с карт номер 21. Веселин Пълнов с карт номер 15 на втора позиция. Дарко Ивановски с карт номер 7. Вячеслав Василев с карт номер 12 на четвърта позиция. Станил Христов с карт номер 22 на пета позиция. Степан Стецив с номер на карта 14 на шеста позиция. Даниел Господинов с карт номер 17. Христо Данилов с карт номер 18. Стоян Бърбуков с карт номер 13 и Валерий Василев с карт номер 6 на 10-та позиция. При старта на рентал машините няма много възможности за различни процедури от страна на пилотите. Просто дори да се натиснат гъста и спирачката едновременно, центробежните съединители позволяват това, но не винаги този подход е успешен, особено когато машините, както е в този случай, са от тип, който електронно ограничава това, така че пилотите знаят, че не е необходимо наистина да насилват така техниката. Освен всичко останало, предвид ограничената мощност, предвид ограничените възможности на центробежния съединител, не е добра идея мотора да се постави рязко в състояние на пълна мощност. Необходимо е дозиране на отварянето на дросела. Тези двигатели, които се използват за рентал машините, са индустриални двигатели с приложение в различни други области. Не са специализирани за картинг спорт. Серия от модификации към гориво-подаващата система позволяват наистина да бъдат адаптирани, но това е доста минимално, така че търпението от страна на пилотите и самоконтрола е от решаващо значение. И така, начало на Red Bull Kart Fight във втората фаза. Комплименти тук за Георги Иванов и за Веселин Пълнов, който поведе колоната с много силен старт. Наистина, това, което видяхме от опитния Веселин Пълнов, заслужава респект. Видяхте, от втората си позиция оглави колоната и то категорично. Ще видим, разбира се,
как ще продължи тази битка. Виждате пилотите в челото, колко са групирани. Ще е изключително интересно сега с разменените картове. Какъв ще е балансът на силите? Георги Иванов срещу Веселин Паунов срещу Дарко Ивановски. Георги Иванов плътно зад Веселин Паунов. Ха-ха, тук ще е интересно. Виждате, Дарко Ивановски леко поизостана, но Георги Иванов е плътно зад Веселин Паунов. Ще има ли тук атака и може би първата позиция отново е за Георги Иванов. Машините тук са с различен баланс. Веселин Паунов реагира страхотно на старта, но виждате тук направите. Шансовете се променят. Това би следвало да е лидерът с карт номер 14, доколкото видях от този близък план. Нека да изчакаме още един близък план, за да сме сигурни, че това е редът, по който се движат пилотите. Предполагам, че на старт-финалната права ще има възможност да видим отблизо стартовия номер на кората над кормилната колона на рентал машината в ръцете на лидерът в надпреварата. След малко ще видим кой е той. Веселин Паунов е на втора позиция. Нека да видим, разбира се, сега, ако имаме възможност, в близък план, как точно се развиват събитията. Аз не успявам от този кадър да се ориентирам, но след малко предполагам, че Степан, доколкото чувам, Степан Стецив, просто чувам от Веско на пистата през аудиосистемата, би следвал той да е с карт номер 14 в третата обиколка. Нека да видим как ще развият събитията. Но наистина Веселин Паунов на втора позиция. От това, което чух, ето и от тази видео страна не успявам да разбера точно, тъй като контрастът не е добър на този етап, точно какъв е реда на пилотите, но всеки миг се надявам това да се изясни. За съжаление нямаме лайф тайминг и нямаме връзка с системата на пистата, тъй като технически това щеше да е доста сложно. Сега през финалната фаза на обиколката би трябвало лидер с карт номер 14, от това, което успях да видя, да е Степан Стецив. Домашна би следвало да е пистата и за него тук в Варна. Годишен е той, класиран на втора позиция от финала тук във Варна, след Калина Георгиева, която обаче не успя да намери място от финалите. Ето го, да, с карт номер 14, лидера в колоната, Степан Стецив от Варна, тук в Варна. Ето я и видеостената, Степан Стецив с карт номер 14, Веселин Паунов с карт номер 15, Дарко Ивановски с карт номер 7, Стоян Барбуков с карт номер 13. Така, продължаваме да следим и времената на пилотите. 1.04 е най-доброто постижение към момента. Би следвало 1.04.128 да е неговото постижение. За сравнение, около секунда по-бавни са пилотите в тази серия като най-бързи постижения от това, което видяхме малко по-рано. А Георги Иванов, лидерът в квалификацията и в първия рън с карт номер 21, е доста назад в класирането. За негово съжаление той е с много по-слабо време, цели 3 секунди по-слабо от това на Степан Стецив в началото. Така че виждате, лидерите понякога се озовават и на долни позиции, но това е нормално предвид промените в регламента. Настоящия лидер сега пък в трети рън може да има същата тежка участ в следващия. Не мога пожелавам, но при разменените машини е възможно да се промени и балансът на силите като резултат от различната техника, с която ще работят пилотите. Намираме се в края на пета обиколка за лидер. Ето го, Степан Стецив с карт номер 14, пета обиколка, Веселин Паунов с карт номер 15, Ян Барбуков с карт номер 13. 1.03.949 е времето на Стоян Барбуков, 1.04
1.02 е времето на Веселин Паунов, 1.03.998 е времето на Степан. По този начин казвам, в предишната обиколка Стоян Барбуков бе най-бързият пилот. Сега обаче най-бърз е лидера Степан Стецив, който познава очевидно много добре тази писта. Сега да видим преминаване през бокса. Това е една от променливите величини, която наистина може да промени класирането. Ако някой тук не е достатъчно търпелив и прецизен, ще си навлече веднага тежко наказание от страна на Иво Цонев и останалите служители в рейс контрола, тъй като на брифинга Иво беше категоричен и най-малко докосване на конуса води до наказателни секунди, които се добавят към времето на пилота, така че виждате при тези машини колко трудно се печелят десети от секундата. Представете си колко трудно за толкова малък брой обиколки се наваксват няколко изгубени секунди. Начало на обиколка номер 7 след броени секунди и лидерът в състезанието влиза в бокса. Последван от Веселин Паунов. Внимание сега! Първите двама, един след друг в бокса. Прецизен е Степан Стецив. Надявам се Веселин Паунов също. А за съжаление на Георги Иванов очевидно му е невъзможно с тази машина да поддържа темпото на пилотите пред него и вече е на 11-та позиция, доколкото успявам да получа информация. Стоян Барбуков в тази седма обиколка с време на 1.05.346. А на пилотите, преминали през бокса, времената наистина са по-високи. Веселин Паунов 1.11.252, Степан Стецив 1.10.498. Ето я и видео стената. Дарко Йовановски на четвърта позиция, 1.05.634 е неговото постижение. Все още, разбира се, пилотите, които се движат състезателно темпо, не са минали през бокса. Виждате Ветислав Василев с 1.0, пощавайте, Христо Данаилов с 1.14.4. По друг начин казано, Степан Стецев най-бърз и с преминаването в бокса. Цяла секунда по-бърз от най-близкият си конкурент. Начало на 8-ма обиколка. Би следвало тук също да е възможно пилотите да затворят и 10-те обиколки, които видяхме в първия рън. Ще бъде променен и лидерския състав. Предполагам, предвид промяната наистина на точките, които ще вземат пилотите сега. Степан Стецив с много добър контрол, а Веселин Паунов остава на трета позиция. Стоян Барбуков е на втора. Това е след влизането в боксовете. Веселин Паунов с 1.06. Това е второто обиколк след спирането в бокса, а нормално е второто обиколк също да е повлияна с движението не на пълна скорост през старт финалната линия, защото тези машини с центробежни сенители, ви казах, не се ускоряват толкова бързо, колкото машините с скорости и пилота няма как рязко да ускори машината. Без проблеми за Степан Стецив сега в началото на обиколка номер 9 за лидера в надпреварата. На собствена почва той пред Стоян Барбуков и пред Веселин Паунов. Времената в тази обиколка е 1.03.855 за Степан Стецив. С карт номер 21 извън топ 10 е Георги Иванов, победителят в квалификацията и в рън номер 1. Ще видим как ще изглежда класирането в края на този рън. Веселин Паунов би следвало да е с най-големи шансове да оглави класирането, тъй като той бе втори в първия рън. Сега се движи на трета позиция във втория, а победителя в квалификацията и в първия рън е далеч назад в класирането сега, така че точките като актив ще останат само от първия рън. А Веселин Паунов с солидно представени във втория рън, преди решаващият трети в днешното издание на Red Bull Kart Fight 2018. Начало на обиколка номер 10 след броени секунди за лидера Степан Стецив. На местна почва тук, на доболка познатата му писта Варна, виждате комплименти за него и към публиката. А Стоян Барбуков е много близо до него. Най-бързият пилот на трасето към момента именно Стоян Барбуков. 1.03.451. Начало на 10-та, последна обиколка в вторият хит, във втората фаза от общо 3 на Red Bull Kart Fight 2018. Виждате колко ритмично водят машините с пестеливо използване на бордюрите пилоти в челото, но най-бързият пилот в челото е Стоян Барбуков, въпреки че на втора позиция. Времената му в последните обиколки са много добри, с
няколко десети, но е постоянно по-бърз от Степан Стецев. Последна обиколка във втория мач на Red Bull Cartfight, както чухте Веско да анонсира по аудиосистемата. Последни три завоя за Степан Стецев тук във Варна пред родна публика. Побеждава един от варенските финалисти в Red Bull Cartfight 2018. Първен актив от 15 точки за него в този рън. Веселин Плънов обаче, пилотът, който е на трета позиция. Според мен ще е новият лидер в надпреварата с втора позиция в първия рън, трета позиция в третия, в втория рън и това би следвало да му даде голям брой точки. За съжаление на победителя в квалификацията и в първи рън Георги Иванов, той е на 11 или 12 позиция, нямам представа в момента, но с карт номер 21 наистина нещата при него не се получиха тук. Нека да видим сега естествено и подготовката. Чухте, Георги Иванов завърши последен. Ще видим сега дали стюарите ще наложат наказание към времето на някои от пилотите. Ето го Иво Цонев с червения флаг и с родният рибагреник в ръка. Отива към бокса, за да видим дали ще има някаква промяна в класирането.